Ежегодно студентските съвети от всички университети в страната предлагат най-изявените си студенти да се състезават за отличието студент на годината. Конкурсът има за цел да даде сериозен тласък в живота на тези млади хора и да направи публично достояние техните успехи. Ергин Азис е студент на годината в категория социални, стопански и правни науки. Той изучава две специалности – международни икономически отношения и финанси в Стопанската академия в Свищов. Чувствам се наистина горд от факта, че съм оценен и удостоен с подобен приз от жури, състояща се от министъра на образованието, младежта и науката професор Игнатов и членове министри госпожа Десислава Танасова, господин Тотю Младенов, господин Свилен Неков и председателя на Националното представителство на студентските съвети в България доктор Ангел Георгиев. Едно от условията, за да се състезаваш за приза студент на годината, е наличието на национални и международни изяви. Част от изявите на Ергин, наклонили везните в негова полза, са участието му в първото междууниверситетско състезание по търговия на финансовите пазари в България, постигнатите високи резултати като стажант в чуждестранна компания за прогнозиране бъдещите действия на различни финансови инструменти, активното участие в международни конференции. Също така и аз пия кафета, и аз ходя по дискотеки като другите студенти, обаче наблягам явно малко повече за студентския ми живот и за образованието и да съм активен и след това да мога да съм полезен за обществото, за икономическия ни живот в България с нещо повече. За Ергин това отличие означава много. Именно то му дава сили да продължи напред, тъй като след този приз пред него се отварят много врати за развитие. Той вече има предложение за работа като асистент в Свищовската академия. И макар, че не е сигурен къде точно ще продължи да живее и работи, е категоричен, че няма да пренесе знанията, които му е дала България, в друга държава, а ще остане тук, за да бъде в помощ на страната ни.